Биохрани, козметика, биоперилни и почистващи препарати. Все повече хора търсят близостта на природата дори в големия град. Калин отваря биомагазин преди 3 години. Идеята се родила заедно с дъщеря му Зоар. Искал да направи всичко възможно тя да расте здрава и щастлива. Ние не сме животни, просто влагаме някаква мисъл какво ядеме, какво слагаме върху тялото си, с какво переме дрехите си, защото те пак са върху тялото ни. С годините броя на клиентите нараства, а асортимента на биопродуктите се обогатява. Фирмите производители стават повече, а конкуренцията сваля цените. В тези козметични продукти няма нефт, няма силикон, няма нейлон, няма химията просто. В момента и у нас се предлага цялата гама от козметични биопродукти, включително бебешки и слънцезащитни кремове и даже бои за коса. На фона на богатия избор, лекарите съветват да преценим дали наистина се нуждаем от конкретното мазило или просто сме харесали рекламата. Защото се оказва, че над 50% от хората, които посещават дерматолог, са употребявали неща, от които не са имали нужда. Дали са вредни или са полезни, това е много индивидуално. Във всеки един момент ние имаме различна кожа, съответно различни нужди. За едно нещо обаче и лекари и продавачи са на едно мнение. Нашата кожа изглежда така, както я храним и даваме спокойствие и уют. Ако сте решили да заложите на нещо ново, помнете, че всички истински биопродукти имат знак, че са сертифицирани. Изисквайте този документ в магазина, за да не станете жертва на недобросъвестни търговци.